Защо никъде не ме водиш? Искам да ме заведеш на някое романтично място. Знаеш ли, че има една нова сладкарница в града? Искаш да отидем? Искам. Добре, хайде. Всичко изглежда прекрасно, толкова вкусно. Какво може да ни препоръчате? Ох, толкова се радвам, че е заведал в сладкарница Нети. Тя е пълна с сладки изкушения. Даже има и от любимото ми вино от Търговище, моят роден град. Това бе моята тарталета с малини и шамфас, така облизах си пръстите. Това бе нейната торта на моята приятелка. Чак ми се прияде самото цвете от масата. Усещаш ли вкуса на крема сирена? Усещам. Много е вкусно. И много ми харесват приятните нотки на самия карамел. Даже за малко се почувствах като във филма Рататуй и започнах да оценявам тортите като шеф Манчев. Толкова ми хареса всичко, че даже пожелах да се оближа чинията, за което малко ми се скараха. Препоръчвам ви кафе сладкарница Нети, за да утолите вашата жажда за захар. И най-добрият начин, по който искаш да покажеш на някого, че го обичаш, е чрез шоколад. Много шоколад.